хора от миналият епизод, както видяхте, ако сте го гледали. Да се отрова. Искаш да отрова кон. А? Отправям коня. Отправяме. Но. Да слагаме да се отвари. А? Тия сините се качат като ялче. Коя да виж като комби пръча. Няма ефект. Спреми ме ближе ми като кон. Спри да въздишаш като кон. Но ще шлепна и ще получиш четвърта сливица. Ако му кармата ви. А сега... Ау, взимам го. Какво бе? Може да кажа, Да, не може. може. Айде на бас. Ако учиш на китара. На цигулка. На тромпет. Ау. Как направо цепа това адвенце. Само да кажа, че 100 коня. 120. Аз го спрях отвънка. Какво бе, спрях го отвънка? Ма да го видя. Не. Защото нямаш. Не, имам. Ама няма бензин и няма как да се ползва. Поне само да го видя, може ли? Не, защото ще ме караш да го карам. Няма да те карам. Обещавам. Айде на бас. Да видиш, че няма. Ако те карам да го караш, ще ти Ама дам. аз съм го спрял тук пред вратата. Мисля там при конюшната. Ами, На 1:100. коя место? Едно. Където няма и колата е, нали? Не има. Не, тук ли си? ти да нямаш, ти не можеш да си направиш. Не може. Как? Много лесно е къде. Ама ти няма да направиш пред мене, нали? Това е много ясно. Що? Защото сега да я знам, нали? А, защо си? Умери. Ама то знаеш, че не е ба, в, о. Не ми пука. Имам такова за броня. За какво? Купче. Ново купче. Нови купчета. Не ми пука, съм който. Какво бе? Не казвам сега да Па не има да ти го покажа, ти казах. защото нямаш. Имам. Но нямаш. Имам, ама няма да ти го покажа, защото ще сакаш да ти кажа как се прави. Не, няма да сакам. Дила. Айде, бати, ако сакам да ми... Ако ми го покажеш и сакам да ми кажеш как се прави, ще ти дам
50 лева. 100. 800. 1000. Абе ти нямаш и 50 лева, бъбраш. Немам. Немам много 250 лева. Защо си не купиш АТВ, като имаш 250 лева? Има АТВ с 250 лева. Да. Не, няма. Па той има и такива моторчета. Знам, има един 185 кони. Да, къде аз ти го бях показал. И аз си го купувам. За какво? Дали се е обаждал? Зер. В кой град, като толкова знаеш? Се познам. Кой? Разкрат.